без какво не може да настъпи новата година. Без да са изминали 365 дни. Без да са си скъсали нервите 100 пъти и 100 пъти. Да сте се смяли просто е така. Без да сте погледнали тези, които обичате поне веднъж с още по-голяма обич. И да сте скръснали с зъби поне веднъж на някои нещо, което не може да понасяте органически. Без да сте имали и без да сте нямали. Без масата да е отрупана и да си сипете още едно. Внезапно да почувствате, че нещо не е както трябва, че нещо ви липсва. По-страшното е, че някой ви липсва. И не този някой. Братчеда, който всяка година се напива като прасе и разваля настроението на цялата компания. И точно затова точно този път не сте го поканени. Не кумшията, който уж слезе да вземе от мазето още една кисела зелка, па се бави цял час. Не, и който и да е от по-малко и все по-малко оставащите ви истински, ама истински приятели, с които ви е хубаво дори само да си мълчите и да си гледате телевизия. Телевизия. Точно там е проблема. Няма никаква повреда, особено в твоя чисто нов многоинчов телевизор. Ама ги няма на екрана му вече тези, без които не можеше да настъпи нито една нова година. Откакто се помниш и ще се помниш. Ето, затова съм тука, уважаеми зрители, за да ви настъпи спокойно новата година. Да не се притеснявате, че може да ви се размине да се посмеете от сърце с великите български актьори, които се преселиха в вечността. Стоянка Мутафова, Георги Парцалев, Татяна Лолова и Георги Калоянчев и всички останали царе на смеха от легендарното поколение на сатиричния театър. Деца вика, броени минути преди да настъпи новата 2024 година, на гости са ми днешния директор на театъра, актьорът, който слага в малкия си джоб Джереми Айронс, Ал Пачино, Брус Уилис, Арнолд Шварценегер, Калин Сърменов. Имам предвид, че слага сценария на филмите, в които дублира на български език знаменитите актьори и така, скъва го и си го слага в малкия джоб. Вие да не си помислихте нещо друго. Абе, така хубаво тръгна. Днешните мегазвезди на главната ни сатирична сцена Албена Михова, Елена Атанасова и Борислав Захариев. Явно ние. Благодарим. Калине, в такова време е хубаво. Покланям ти се за това, в което превърна театъра. О, колко мило. Храм не е само на смеха, храм на уважението към първопроходците на сатиричния театър. Едно различно от всички останали изкуства. Изкуството да разсмиваш и да караш хората, смеейки се, да се замислят. Имам един въпрос. Ама искам да отговориш честно. Къде е Парцалев на колоната с тримата останали? Стоянка, Калоянчев и Татяна, на която се крепи фундаментално, условно казано в фоайето, един страхотен жест на уважение и все пак без Парцалев. Защо? Не е без Парцалев. Сега на 15 януари, живот и здраве, ще бъдат следващите три маски. Това е процес, който не може изведнъж да бъде осъществен. Защото е свързан с художествено мислене, с емоция, с отношение. И затова ги правим, и аз съм говорил с Кунка Димитрова, скулптурката, която ги прави, че това за нас не е задача, която трябва да бъде извършена, а трябва да бъде емоционално създадена, когато тя се чувства добре, което чувства. И сега ще бъде живот и здраве с Парцалев, той Парцалев вече е готов, с Нечо Попов и Невена Коканова. Това ще бъде следващото. Настъпи новата година, уважаеми зрители. Честита нова година. Ето, това се казва новина. Защото новата година не може да настъпи за хора от нашето поколение, без да си спомним какви комици имахме на времето. И да се зарадваме, че и днес имаме такива. Още един въпрос към него, ако ми позволите, мили дами. Като своеобразен главен селекционер, един директор на театър, трябва ли да търси и да привича в трупата си заместници на големите звезди от славното му минало, или трябва да търси други типажи, други чешити, да търси актьори, които са самите себе си днес, тук и сега? Аз имам един принцип, че тези хора, за които ние говорим, това поколение, за мен бяха пример с морала си и отношението си към професията.
мога да разказвам дълго за това нещо. За мен е важно хората, които... Сигурно няма и няма как да се повтори онова поколение. Но за мен е важно хората, които сме се събрали в сатиричния театър, хората, които трябва да продължим този път, да носят в себе си морал, да носят в себе си любов, отношение, дисциплина, морал и професионален, и човешки. За мен тези неща са много по-важни от всичко останало. На другите теми може да спорим. Но когато човекът е човек, като онези, за които говорим, има бъдеще. И аз вярвам в това. И тези трима прекрасни актьори, млади актьори, са реално доказателство, че театърът, сатиричният, любимият на цяла България, на всички българи театър, има бляскаво бъдеще. Така. Ако съдим и по препълнените салони, между другото, налага ми се постоянно да се обаждам на твоите хора, когато искам да се вмъкна, защото наистина билетите ви се продават чук-чук. Дано и през следващата година е така, пък и много дълги години и все пак. Какво е усещането да си част от трупата на един театър, знаеки, че зрителите продължават да търсят новата Стоянка, новата Лолова? Как се чувствате вие и как успяхте да се така, да се отпуснете в трупата и да заиграете свободно, знаеки какво очаква публиката? Какъв е авторитета на театъра и какви са актьорите, които преди вас са излизали на същата тази сцена? Да почнем от дамите. От Бене. Ами, първо, ние никога няма да забравим техния пример, всичко, което те са направили за театъра. Аз по принцип гледам да съм себе си, не имитирам никого, но много пъти са ме наричали ето е новата Стоянка, ето е новата Татяна, което не е така, защото аз нямам нищо общо въобще, и дори като изразни средства на сцената, но нося, нали, хумора, който те разбирам го и държа да е така. Защото винаги ми е било мечта да бъда в сатиричния театър, нали, благодаря на Калин Сърменов, че ме прие, покани, и аз направо хвърлих всичко и тръгнах към сатиричния. Така че за мен това е било мечта. И моята всеотдайност е безспорна. Извинявам, аз не мога да си те представя в друг театър. Да, и аз. Вече съвсем не мога да си се представя. И съм много щастлива там. Гледам да не имитирам никого, а да бъда себе си. И аз имам доста вече така някаква яркост изградена на сцената и мисля, че вече успявам да се докажа само като своето име. Нали? Но това, че ме сравняват с тях, за мен е супер чест. Говоря го така, много искрено го казвам това, защото това означава, че нося хумор. Това е достатъчно за мен. Аз искам да нося този хумор, сатиричния хумор. И затова участвам и в сатиричното кабаре, което направихме. И така. И така. Елена, колко кратко. Какво е усещането да застанеш на една сцена до Татяна Лолова? Първото ми усещане, което бих споделила, това е отговорност. Защото си давам сметка наистина какво са създали те. И сега аз като... някакво следващо поколение, което има възможността благодарение на Калин, да стъпя и аз. Еми, така е. Да стъпя на тази сцена. Отговорност, наистина. Ние имаме едни много хубави снимки в коридорите, през които преминаваме. Техни снимки, черно-бели. И трябва да ти кажа, че всеки път така усещам, като премина. Наистина това е много особено усещане. Ето тези хора наистина са били тук. Ето точно те са играли на тази сцена. И това ми дава един друг заряд в това, когато аз излизам да играя. Наистина. Сега в театъра имате и небе. Да. Небе, от което гледат техните шаржове, усещате ли ги? Усещате ли ги край себе си? Духа им усещате ли в гримьорните, на сцената? Това е въпрос към мен, към нали теб, така? Боби, да. Добър вечер, драго. Добър вечер на зрителите на Българска национална телевизия. Първо искам да благодаря за поканата, че в тази празнична вечер така обръщате нещо, което за нас е изключително важно. Това внимание към паметта на тези хора. Първо, понеже ти каза за сцената и, нали, съответно за мен има нещо много важно. Днес бях на репетиция и седях отстрани и гледах сцената, самите дървета. И си давах сметка всъщност какви хора са ходили на тези дръвчета, наредени така едно до друго, и че аз имам честа да съм там. Въобще, това, което прави Калин, наистина, той знае много добре за моето отношение лично към него, но това не е важно. Важно е друго. Той ни учи да пазим паметта на тези хора, което за мен е изключително ценно. Аз, първото ми усещане, когато стъпих в този театър, беше точно това, което Елена каза. Минах просто този коридор. Видях тези снимки.
И такава емоция в мене. Все едно, като че ли някой ме ми хвърли някакво вълшебство, разбираш ли? Това са имена, които ме карат да се чувствам истински горд за това, че работи тази професия. И това, че Калин ни възпитава да уважаваме и да цениме паметта на тези хора, е толкова ценно за мен като актьор, като въобще като човек. И много ми се иска по-малките сега, които идват нови колеги, да разбират, че това е изключително важно нещо. Защото за мен тези хора са смисълът в изкуството въобще като цяло и въобще да започна да се занимавам аз с театър. Много сме хубави, много сте умни и талантливи, ама зрителите чакат обещаното. Някой от превъплъщенията на четиримата български комици отдавна са изтъркани от въртене по телевизията, но, както знаете, нашия златен фонд е неизчерпаем. Една позабравена новогодишна шега от 1969 година ги събира на куп. Млади, красиви, безумно обичани. Не знам за вас, но на мен ми липсват много. Симфония. Ако имаше малко повече ъгъл, можеш ти да се сетиш с върхумина. По-добре, че останахме живи. Ах, он идиот стал удата. Синьке! Синьке! Сам ти готов ли си? Как съм готов, он идиот стал удата? Какво ще стане? Какво ще го направя? Аз ама няма да сме будни. Направи го, стане. Дено ми е в плъв. Защо удрете ме, другарко? Идвам за пияното. За какво пияно, другарко? Ето вижте, пестали се вестника. Продава се запазен роял след 22:30 часа. Да, много се извинявам, другарю. Много се извинявам за метлата. Само, че трябва да звъните на съседната врата и то след полунощ. Какво става тук, бе, другарю? Бърза телеграма. Я подпишете тук. Чувам стъпки. Де ми доде тая кова на бълната, бе, другарю? Извинявай много. Ти се заблагодариш, не съм наляло вода. Що не наляло вода? Бърза телеграма, бе. Подпишете тук, ако беше. Геннадий, бебо си! Мамин зло!
Видя ли как са проста по-общи жията си, Ике? Нас малко да си спука главата. Ей! То стана му почти мъж, бе! Подписа, че няма да си дойдеш и хоп. Ей, на татко химика! Сядай, сядай си. Как мина семестъра, моето момче? Кажи, чеденце. Ами, семестъра такова. Семестъра мина. Така няма. Мина, семестъра си мина. Да, мина. И си отшумя. Ами, я да видим. Книжката да видим резултата. А, книжката на Минци, дай че да. Е, що ми е? Татко, остави книжката ми. Мамо, я погледни паспорта тук. Спокойно, тук няма. Това няма. Адреса ли? Адреса ли? Ти пък, че не си виждал. Аз се знаех, че не са подготвени за живота, но добре, че си взех да им повея. Мамо, ти трябва да подготвиш татко. Аз ще го подготвя. Но и ти се подготви. За кого се омъжи? За... Аха. За кого? За... Беба ли всяка друга, но не и беба! Погубиха ми чергото тия хора! Развод! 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 Грация! Ще ги пушна и ще ги излежа! Оле, татко! Танчо! Бебо! Беба! Кога ще си вземете бебето? Бебе ли? Браво, беба! Стоянка, Парцалев, Калата и Татяна, така и до ден днешен ги нарича българския народ. Убеден съм, че има зрители, които сякаш не искат да повярват в това, че вече ги няма. Сякаш идват в театъра с усещането, че ще ги видят отново или че а може би точно в това представление, което ще гледам тази вечер, те не участват. Има ли нещо вярно в това? Аз имам, играя едно представление вечер за тапаци от 20 и кусор години. И имам един момент, в който се разговарям с Калоянчев, не знам дали съм ви го казвал това, преди всяко представление. Това е моментът, в който започва музиката и се отваря пердето и бавно светват фенерите и огряват сцената. Аз съм отзад и чакам да започне втората част след антракта. Винаги гледам на фенерите и винаги някакси с него си говоря. Тези хора са там по този начин и затова на мен ми се иска и това, което правим, някакси да стане пример в нашето общество, че ние не можем да бъдем тук, ако преди нас някой не е бил. Или ние не можем да дадем нищо от себе си, ако не уважаваме това, което са дали тези преди нас. Тези хора, за които говорим, се раздаваха. Калата влизаше пръв в гримьорната, преди представление. Той правеше упражнения за говорния апарат като първокурсник. Всеки път, не съм го видял, един път с ненаучен текст. Репетираме зимните навици на Станислав Статиев на времето с него. И той, седим в гримьорната, режисьора дава почивка, Пламен Марков беше режисьор, дава почивка и отиваме в гримьорната и аз казвам, Кали, слизам додолу до кафето да ти взема нещо, искаш ли? Той ме погледна и вика, какво кафе бе? Сядай да четеш книгата. Почивката не е да пиеш кафе, а да се готвиш за началото на репетицията след почивката. Аз за такъв морал ви говоря. И това нещо е изключително важно. Да го разказвам. Аз не искам да ставам тъжен и назидателен, но някак си качели през в забързаните времена, в момента, липсата на логика, правила и какво ли не още, почнахме да забравяме това. И затова моята битка е да ги сложим на пиадестал, за да се превърнат в пример. Знам, съм ви разказвал, дето той не ме поздравяваше. Да. Една година не ме поздравяваше. Защо? Влизам в гримьорната, сега ще разкажа. Влизам в гримьорната, добър ден, довиждане, все едно, че вятър дух. И аз една година, млад артист, нищо. Аз даже, според мен, и вятъра не места. До такава степен не му правя впечатление.
Да. И след една година аз изигравам първата голяма роля и те се нареждат всичките на първия ред. Ама като почнем и нали, Колю и всичките се наредиха на първия ред. Свършва представлението, на камерна сцена беше, свършва представлението и аз съм в коридора. И изведнъж излизам и виждам целият коридор пълен от тях. Те пристигат и започват да ме прегръщат, да ме целуват, като че ли сме братя. И от вчера, калата, все ноче сме били най-близките. И аз му казах, Калия, бе, една година, аз поздравявам. Добър ден, довиждане, добър. Ние сме в една гримьорна, стол до стол. Аз влезнах в театъра на мястото на Парцалев. Лека му пръст. Така, никой не се погрижи, само една скоба. Никой не се погрижи за архива на Парцалев тогава. И как ме я част не го взех. Ама нямах самочувствието, млад артист, някакси да го прибера. 10 пъти казах, никой не се погрижи. Да, ами аз съм виновен, може би, че трябваше малко по-нахален да бъда. И викам, Калия, бе, защо не ме поздравяваш? И той ми каза, ти как искаш с теб да стана приятел, преди да знам колко струваш? Първо искам да чуя, да видя колко струваш. Е, сега ще бъдем приятели. Ама като станем приятели, преди да разбера, после какво правим? Професията е преди всичко. Представяте ли си за какъв морал? Калянчев и Парцалев, споменаваш това, че са стояли стол до стол в гримьорната и това е един неоспорим факт. Всенародната мълва. Постоянно ги конфронтираш. А тези четирима актьори са били пример, доколкото знам, именно за колегиалните си взаимоотношения. Не само това. Те се подкрепяха на всякакво ниво. Когато, аз не знам дали тук е мястото това да го разказвам, но когато, айде по-общо някакси ще го разкажа, да не влизам в конкретика, когато, примерно, Парцалев имаше сериозни проблеми в една част от преходните или началото на демократичните времена, в края на 80-те години, те бяха измислили цяла система на взаимоотношения, с която да го защитат. Ама не мога да ви опиша. Система с Колю Анастасов, с съпругата му бяха измислили начини, по които да защитат с колегата си. Завистта към сатиричния театър, тя разбира се и до ден днешен продължава, винаги е била. Нали? Ние българите не можем да се отървем от това. Знаете на Радой Ралин, нали, епиграмата за завистта, не е много прилична, затова не мога да я споделя, но иначе много я обичам. Но ние наистина сме завистливи и това винаги е било. И насаждането на, или измисленето на тези конфликти, като че ли ги сближаваше и повече, те бяха един юмрук от взаимоотношения. Ама го казвам го наистина. Те водеха, особено когато тръгнат да работят. Примерно, трябва, Славчо Пеев трябва да си купи кола. И няма кола. И няма кола. Да, и няма кола, и трябва да си купи кола. И започва това нещо, нали, да се върти някакси в театъра. На следващия ден Славчо вика, и аз бях с кола. Нали? Отиват, да, Нечо Попов му казал, аз ще ти купа кола. Ма той как? А ела с мен, бе? Той нищо. Славчо, по-млад артист. А ела с мен, моето момче. Отиват и Славчо разказва, Нечо е изиграл 20 представления в там, дето раздават колите. Нали? Тогава беше такова място, де ти раздават колите, не си купуваш. В смисъл не е на този принцип, разбира се, комунизъм. Звига, катереше се по бюра, ухажваше, беше груб, беше нежен. Вика, цял ден. И докато не ни дадоха кола, той не излезе оттам. Разбирате, така е, всички са били така. Калата как взима сатиричния театър, сградата на сатиричния театър. Отива при Тодор Живков и ляга на килима и казва, аз нямам мръдно тук, докато не ми дадете залата. И те почнали сега, Тодор Живков тише, почна го рита, бе, махи се тук, бе. Махи се, калата, не, рита, вика, аз тук няма да мръдна. И седи на това, накрая Тодор Живков се видял за тези, които не знаят кой е Тодор Живков, да погледнат в интернет. Един дребен феодален владетел. За съжаление. Калоянчев, да. Парцалев, Стоянка и така. Да. И той се обажда на министъра на вътрешните работи тогава и дава му 64 апартамента, защото пък он си искал апартаменти за неговите служители и дава тази сграда, която всъщност Министерство на вътрешните работи се строи за свои нужди, за събрания и така нататък. Взима калата и вика, обаче аз вика, се чувствам много виновен, вика калата за това. Викам, защо? Нали си взел залата, нали, печелил си за битка за сатиричния театър, защото калата преди това е бил в Народния театър, знали да не влизат в историята. И той каза, много съм виновен. Защо? Защото след като той затвори телефона, казал, абе я го видя аз този министър, след като така лесно си дава залата и го уволнил. Така че сатиричния театър започва с една такава не много весела история за този човек. Но те бяха такива.
никой, никой не щадеше усилията си, особено когато те приемат в отбора. Нали? Това е много важно, нали? За техния морал. Затова разказах тази история с мен. Взимате в отбора и като вземат в отбора, край. Въпросът е, нали, как гледаш в отбора. Дали се чувствате отбор, ще ми разкажете след малко. Аз като бях дете, постоянно чувах от възрастните репликата, а какво да кажем ние с гайдите? Точно така, разбира се. Точно така. Да. Ама не, те раждаха като тези коментар неща. На тази или на тази ситуация, като оправдание за нечие бесилие, но и като аргумент в случайно възникнал спор. Аз знаех какво е гайда, но не можех да разбера смисъла. Един ден все пак питах баба ми, оказа се, че репликата е от новогодишната програма «Ние, духовата музика», излъчена на 31 декември 73-та и събрала в ролите на музиканти от народа любимите комедийни актьори на България. Ами какво да кажем ние с гайдите? Кажете! Черно-бялата програма подарила толкова цветна радост на зрителите, че те от раз запомнили наизуст диалозите и започнали да ги повтарят, за да се размиват в сивото си ежедневие. Сигурен съм, че тук и там ги повтарят и до днес. И да са живи и здрави хората, дето ги повтарят, дълго да ги повтарят. Духова музика е имало и ще има до края на света. Във войската бях трабач. Имах висок коефициент, щото ми е едър гръдния кош. И кога надуех трабата, конете изпотрошваха коневързите. Имаше и заповед по гарнизона за тая работа. Хвалиха ме. То на мене делили са ме хвалили. Всички села в старата Берковска околе ме знаят. А са ми чували даже и по Видинско. Макар по ние места да не съм свирял. По Видинско си имат доволно музики. Изглежда оня народ там умее да духа. Ама ние с войската не можем да се мерим. Де онова са гарнизонни музики. А ние сме на селска духова музика. Сега ние на парад не можем да свирим, но затова пък свирим на всички други тържества. И че селски събор без нас не може да стане. Кога се роди бебе, пак не свирим. Ами що сватби, що 1 май, що 9 септември, се ние сме ги отсвирили. И по зборови свирим. Стопанството, когато правихме, свирихме. Значи напоителната система, като откривахме, нали ние свирихме пак. Значи ние свирихме и на селско-стопанската авиация, когато дойде да наторява ниви. Ами да, ние свирихме. Ама тогава, като забрамчаха самолетите, то отнесоха речта на председателя, защото се дигна голяма вихрушка от перките. Само дето нас не можа да отнесе, де. Ама на мене капата ми отнес. За по 5 лева надница се бяхме пазарили тогава. 5 лева изкара за свиренето, а перките на самолетите ми отнесла капа за 6 лева. Ей, на тия сега са селоспедите и на тях ще трябва да обяснявам. Здрасте, бате Зеко. Да ти се намира случайно огън. Ами Саска е, взеха от едного от студено буче. С него на времето сме служили в любимците казарми. Кое? От оръжие сме стояли. Ами аз леко, че за козата ме питаш. Ами за козата. Питам огън да ти се намира случайно. Ами намира се. Мерси. Ей, мерси, каеш. Ама тя е женската пуши. На пазар ли сте тръгнали? Ами на пазар. Отиваме до града да се разходим с велосипедите и да си купим малко цигари с филтър. Нали днес кафе щахме да пием джани? Днес кафе, то се разбира само себе си, бебе. Ще пием и по едно днес кафе, разбира се. Хайде, чао! Чао до скиф! Хайде! Гледай сега, това е младеж. Ей, днес кафе, филтър... Велосипеди и се качили, качили могат да ходят пеш. Брей, тая младеж. Много късо почна да носи тая младеж. То толкова късо носи, че всичкото му отвънка. Ами аз вече 20 години съм женен и пак не съм видял толкова от жена си. Е, нещо, разбира се, съм видял, да е, ама чак пак толкова се не съм видял. Колко хубаво ти стои, Рафичка. Лихто, върни да ти е. Е, много хубаво се е получило.
Ти имаш много хубави обощенци. Ето. Нашата портиерка има същите. Ало, Деленцето, я да го видя, Лилинкото. Ало, Леня. Защо е такова бледенко, Гортинкото? Но то много жълтичко, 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 като пъпеще жълтичко. Ах, какъв жълтен. А Коки много слабо, бебенце, ви мила. А, Боже, миличко. Сигурно е много злоява. Нищо ли не яде? А, не, ние сме деликатни. Пейчица е ви мила, много славенко ти е. Такъв е рода. Въобще сме деликатни за това. Моето бебе по-едро. Мила, Коленцето днеска проговори. Е, най-после. Какво каза? Мама. Коленце, кажи мама, че еда. Мама да извади биберончето. Айде, айде, скажи сега. Баба. Баба. Мила, то сигурно те възприема като своя баба. Ти доста късничко го роди. Е, то в такъв случай Лилинцето би трябвало да ти казва прабаба. Кажи мама, че хълбивам. Мама! Видя ли? Да. Ама моите мили отдавна говори чужди езици, какво толкова те радва. О, мама. Мила моя, не се отвличай, много ти се моля. Все пак всичко има граници, не? Лили, хайди мама. Un, deux, trois. J'irai dans le bois. Quatre, cinq, six. Cuir de cerise. Sept, huit, neuf. Dans mon panier, neuf. Dix, onze, douze. Ils seront tous rouges. Voilà. Au revoir. Беше ми драго да се видим. Слушай, Никола, до утре, ако не проговориш френски, ще ти щупа главичката. Разбрали? Хора, нали знаете, че ако сега изобщо ни гледат, то е защото са пуснали телевизорите, за да не пропуснат нито секунда от началото на грандиозния новогодишен спектакъл «Балканска штръклица» на режисьора Митко Шарков с участието на Албена Михова. Без новогодишни програми и смях в тях, не може. Не може. Помните ли какво бяха новогодишните програми и всъщност осъзнавате ли ролята на Българската национална телевизия за всенародната обич към тези актьори? Та без тях наистина не можеше да настъпи новата година по телевизията за целия български народ. Да, да. Ми тогава само нея сме гледали. Когато бях малка, аз всъщност и аз съм израснала с тези актьори. Дори като студентка участвах с тях в Штръклица, някаква друга поредна. Поредна? Да, бях студентка. Даже сега като гледам снимки не можех да се позная. Да, хубаво беше. Това са актьори, които знаят какво да правят, как да изиграят, как да измитират, как да подходят, за да развеселят хората, как да се държат пред камера и как на сцена. И разбира се, то има разлика, как да веселиш хората през камерата, което аз като студентка, когато играех с тях, просто... Аз нямах текст, естествено. Ни бяхме студенти, ни струпваха масовка до тях, правихме масовки, аз играех една циганка, боже, с тъмна коса бях тогава, не може да се познае. Обаче беше толкова, викам, и едни ухилени до тях стоим, като някакъв ухилен фон. Толкова хубаво, много хубав спомен имам с тези програми. Големият актьор е голям актьор и без висока драматургия. И тези наши любими актьори ни го доказват. Скетчовете от новогодишните програми не са нещо, кой знае какво. Не съм много съгласен с теб. Гледайки ги сега, усещането за съпротива и за сатира, то се прокрадва вътре в случката и е много деликатно направено. Тази драматургия има изключително високо ниво. Разбира се, не я сравнявам с нищо, но гледайки го сега, виждам как в онези години те са и това как вятъра е отвел, кой на кого може и по какъв начин. Нали? Как, да, вятъра и така. Тоест, хората, като вземем, нали, Станислав Стратиев и още това поколение тогава, което е вървяло с Георги Марков, ние в сатирата имено представление, аз бях той, което се играе веднъж. Само веднъж. Над 1000 човека остават отвънка. Вътре салона е бил претъпкан, чупат се даже витрините на театъра от желание, от желаещи. Въпросът е, че
това е създавало принципи и основа за мислене и за хора, които да развиват писането. Кой може да предположи, че Станислав Стратиев е написал скетчове и за новогодишна програма на Българската национална телевизия? Да. И добре, че е шегата, да си кажем някои истини. Тази максима с пълна сила важи за скетчовете в старите новогодишни програми. Радвам се, че го отбеляза и ти благодаря за това, че каза, че тази драматургия е сериозна драматургия и не е за подценяване. Много често автори и сатирици са успявали да прокарат в онези нелеки времена някои доста откровени критики към пороците на режима. И аз сега ще ви припомня два откъса от две различни програми от различни години, които няма как да не предизвикат въпроса защо днес, когато на практика може да усмиваш и да критикуваш всичко от екрана, често се леят беззъби, да не кажа направо какви точно шеги, а пък изведнъж се оказва, че сатира, писана преди 45 години, може да звучи зловещо актуално. Точно така. Къде е това нещо? Не тук беше. Какво търсиш? Ай, да му си не види. Абе, търся си мнението. Някъде се оглобутнал това мнение, ама къде? Това там в този джоб какво е? Бе, това е кърпичката, бе. Някъде съм оглобутнал това мнение, ама... Ай, да му си не види. Не знам, аз не съм го виждала от доста време. Търси, търси. Абе, търси, бе, търси. Ай, най-в малкото джобче го няма. Чакай. Чакай. Аз миналата година през януари го видях за последен път. Когато отивахте да приемате плана в завода. Не съм го взял. Дали съм лут, но да ходя когато се приема план с мнение. Дума да ми става. Добре, а когато ви викнаха в обединението, ти си търсеше мнението? Аз го търсех, но не го взех. Там не се иска мнение, там се иска да си съгласен. Няма такава практика да ходим в обединението с мнение. Че къде може да е това мнение? Тук някъде беше наоколо. Тук някъде беше, ама нас сега го няма. Айде, да му се не видеше пусто мнение. Айде, пусто мнение. Чакай. Когато уволнявахте този Симеонов, дето го беше погнал шефа ви, за разни реформи, изказвания там. Не съм го взимал, бе. Там не си иска мнение, бе, Стоянка. Там се иска да подкрепиш решението. Да. Не си иска мнение, бе. Някъде съм го бутнал аз там. Някъде. Къде някъде? Не, аз... При документите? Веднъж го извадих и после къде го сложих и аз не знам. За какво ти е толкова това мнение? Нали отиваш на работа? Пресица, ако съм го загубил. Добре, да ще кажеш, че си го забравил вкъщи. Е много важно. Не, все пак трябва да има мнение. Някой път може да го поискате, ще стане такова неприятно. Виж колко хубаво се живеем без мнение. Все пак трябва да има мнение без това. Аз задам, че го има това. Добре, чакай да ми да в старото пълто. Чакай се. Ми разбира се. Ми това палто от две години не си го обличал. Ма сега сега тебе стояйка през зимата, преди две години бях го сложил тук и не съм го вагал. Слушай, аз го дадох на химическо чистене, чакай да не са го повредили нещо там. Момент. Чакай. Нищо му няма на мнението като ново. Че как няма да е ново, като не е употребявано? Как няма да е ново? Ти пак извади късмет, аз това палто смятах да го окача на тавана, ти нали не го носиш? Че как ще го носих, като си имам ново палто, кожух, че си имам, че ще янки. И от сега нататък умната, мнението при документите. При документите. При спестовната книжка. При спестовната книжка, там слагаме мнението, да се знам. Да. Колеги, моя зъб ми мами е. Има нова промяна. Край на самодейността. Ставаме професионален състав. Край на любителщината, край на самодейността. Сега нашата задача е да стигнем до световната сцена. Ни по-горе, ни по-долу от световната сцена. Нали ме разбирате? Сега, колеги, за това обаче ние трябва да се напрегнем, трябва да се активизираме, трябва да се мобилизираме и тъй нататък да се... И тъй нататък. Нали ме разбирате? Вие ме разбирате. Имате въпроси ли? Виждам, че имате въпроси. Ама вие пък откакто се научихте да говорите, все пък питате. Хайде питайте. Какво ще питате? Въпросът ми е за какво конкретно трябва да се активизираме, да се напрегнем, да се мобилизираме, да се... И така нататък, тъй като никой от нас не знае какво се прави на тази световна сцена. За какво? Вижте какво, колеги. Това нещо и аз, как да ви кажа, не го знам и аз. Обаче ние като се активизираме, като се мобилизираме, като се напрегнем и така нататък, и тогава ние ще стигнем до къде?
до световната сцена и там вече ще видим какво се прави там. Ясно ли е? Не. Еми, в такъв случай не знам и аз какво. Трябва някой да прескочи, да отиде до световната сцена, да види какво се прави там, обаче да се върне, за да ни разкаже, да знаем какво точно, нали? Така мислите ли вие така? И вие така мислите, нали? Да. Обаче това трябва да бъде много сигурен човек, много такъв достоен човек и човек, на когото може да се разчита, нали, който ще отиде и ще се върне после, за да може да ни разкаже каквото е видял там. Това трябва да бъде един такъв човек, който да може да наблюдава добре, да не се поддава на разни влияния на световната сцена и да не знае никакви чужди езици, за да не може да му се влияе, да не разбира от никакво изкуство, просто така чист да отиде. Ама дали ще имаме такъв човек? Дали има такъв достоен? Аз знам. Мислите ли, че има? Има! И кой е той? Кой? Вие! Ех, колеги, не дейте така. Благодаря ви за доверието, колеги. Тогава ще се наложи да затворим тази папка временно. Аз отивам и ще се върна. Благодаря ви още веднъж за доверието. Довиждане, колеги. Какво показва това? Всъщност, извинявай. Да, ако трябва да изчакам. Не, напротив. Да, какво показва това? Че всъщност темите са си теми. Тоест, ние обличаме нашето неможене много комфортно с това, че тези времена, нали, те са преходни, същите теми са и днес. 1987 година. Именно. Въпросът е сетива. Сетива, ние си... А предишното с мнението от 1980-та. Да. Боби, те играеха на сцената на сатиричния театър, но бяха световни актьори. Да. Актьори, каквито днес трябва да търсим със свещ. Какво? Трябва да търси в себе си един млад актьор, за да стигне до нивото, на което тези актьори останаха в паметта ни. Какво трябва да се стреми? За какво трябва конкретно да се напрегне и да се напъне? Ами, сега, докато гледах всички тези репортажи, тези... откъси от новогодишни програми. Ами, малко се натъжавам да ти кажа първо. Ще ти отговоря на въпроса, но искам да кажа, че това нещо, виждате ли колко е наистина смислено всичко, което ние видяхме току-що? Това нещо липсва много в днешно време. Липсва смисъла, липсва отдадеността, липсва вярата и липсва наистина хумора. Това, което в момента ни залива от екраните, тази безмислица. Това, да си го кажа. Това е... много е тъжно, драго, това. Това е много тъжно. И много ме боли. И винаги си отговарям на въпроса, защо обичам старите български филми? Защо обичам тези актьори? Защо е смисъла? Защо намирам смисъл в старото кино? А това какво трябва да има един млад актьор? На първо място, любов към театъра. Ама истинска любов. Не такава, защото така ще стана много известен или защото така ще ме видят други режисьори да ме вземат за някакви други продукции. Не. Да обичаш истински театъра. Първо. Второ, най-важното нещо, което е второ по важност, но не по-малко важно, е да е трудолюбив. Наистина да работи, ама да работи до такава степен, че да се пребере вкъщи и да продължава да работи и да не може да спи, да го вълнува това нещо, да наистина влага много труд. Защото тази професия е 10% талант и 90% труд. И трябва наистина да се трудиш. Но за да се трудиш, трябва да обичаш това нещо, което правиш. Момичета, какво си пожелавате за новата година? Да станете толкова любими, като Стоянка и Татяна? Или да продължите да вървите по стръмния път нагоре към тази изстрадана... И ние ще трябва да го извървим този път. Но вечна любов. Защото сме тръгнали вече заедно.
и сигурно ще го извървим. Един хубав екип сме, един хубав отбор, който вярвам, че така в бъдните дни на новата година би трябвало да продължава с тази любов, за която ти говориш, в правенето на театър, в смисъла, в търсенето на смисъла, в хумора, в сатирата, да продължаваме и в тези дни да се опитваме да го търсим, да го намираме и съответно да го разпръскваме от сцената, която сме задължени и сме отговорни към нея, както в началото говорих. Те бяха герои на Мегдана. Те не спираха да пътуват. Срещаха се с публиката къде ли не и в всевъзможни спектакли, концерти. Днес актьорите като че ли така групирани на малки групички пътуват в пътуващи представления, но нямат онези изяви, каквито имаха тези наши любимци, тези наши кумири. Много пъти те са играли пред така наречените трудови колективи, както се казва, на дъх разстояние. Какво си мислиш? Ще се върнат ли някога такива срещи с публиката? Срещи на дъх разстояние? Срещи извън условностите на театралната сцена и на голямата, на високата драматургия? Среща не на театър, а среща на това да се посмеем заедно? Всички мисля, че ходим на такива участия от време на време, където се докосваме до такива екипи, до такива хора, които са ни поканили за това да ни видят, да ги развеселим. И те се докосват до това нещо. Въпросът е, че повечето от тях не хващат хумора много, така да се каже, този, който ние правим, защото просто са загубили тази дълбока смисленост, тези подхвърнения, тази... Сега не искам да казвам, че е английски хумор, нашия български стар хумор, в никакъв случай, но е много по-намислен, много по-изведен. И на мен много ми липсва това в повечето пиеси, може би дори, които играем, особено вън от театъра. Те са по-повърхностни, по-ситуативни, събират абсолютно широката публика, наистина, но там нямат чак такива големи извеждания на... Ето сега за това мнение, този... Скетч. Да, само скетч. Да. Просто тази извисеност на хумора вече не е чак така извисена. Но ние сега, както сме се събрали този екип, който събра Калин, което никак не е малка работа, сме се събрали хора, които се уважаваме, които работим заедно на сцена, които се опитваме да следваме този път, а той ни е много добра пътеводна светлина, между другото, защото повечето хора, повечето актьори, които идват, не всички носят този хумор, но те се научават на тази сцена да го правят и успоредно с актьорите, които са по-опитни, в този случай и аз. Това е спешка, разбира се. Нали, някак си се учим взаимно, особено сега младите актьори, които са дошли, има някои, които го носят. Имам един, който прилича тотално на Парцалев. Кой? Ами Александър Григоров. Трябва да дойдете да гледате нашите актьори сатиричния. Да. Има си хора, които са преродени буквално. Не е нужно да ги имитираме. Да живее. Ние сме преродени техни нови копия, да речем. Но нови хора, Калин, които носят. Калин Сърменов обобщава. Да, само две думи да кажа. Има една прекрасна история, в която Парцалев с Стоянка закъсняват за едно участие и няма как да стигнат и застават пред един влак и спират влака. Знаете ли тази история? Всички знаят тази история. Да. Те застават пред един влак, влака пътува срещу тях и изведнъж този човек вижда свирка, накрая спира и вижда те двамата, било и на всичко горе и лошо времето. Тези хора можеха да спрат влак. Защо обаче, нали, да помислим за това? Защото тогава се получи, думата индустрия е звучала доста нелепо и неразбираемо, но от днешна гледна точка тя е доста логична. Тогава цялата система, включително и телевизията, което е много важно, националната телевизия изиграва изключителна роля за вдигане на нивото на индустрията. Защото когато ти имаш индустрията, значи ти отговаряш на правила, на закони, издигаш качествените принципите, създаваш ги така, че това нещо да отиде до зрителите. Ако ние в момента през годините не успяхме това да направим и в момента затова се задъхваме. И затова всичките ни усилия трябва да бъдат в тази посока. Всички да работим заедно и за качество. Не само просто да се изпълни един проект.
както и да дойде, нали, сериал или каквото и да е, не влизам в конкретика. Въпросът е той да бъде наистина в нивото необходимо за индустрията. Защото след това това се връща на всички. Връща се рейтинга при вас, при нас се връща като зрители, в обществото това нещо се връща като възпитание, логика, младите, които виждат, да ставаш пример. На времето се продаваха картички, снимки. Аз за първи път, когато ми поискаха картичка, имате ли картички? И аз викам, какви картички, нищо не разбрах. А това беше наистина така. На времето им казваха картички, продаваха се по реповете. До такава степен беше отношението, но беше индустрия. За мен това е, нали, в основата. Много, много ви благодаря. И ние. Айде пак да ви питам, драги ми зрители, без какво не може да настъпи новата година? То стана ясно, че може и без нас. И те първо ще идват и ще си отиват нови години. Тъй както идват и си отиват хора. Избледняват легенди, изчезват завинаги спомени. И колкото и да е несправедливо, такъв е животът. Но, дай Боже, винаги и навсякъде по земното кълбо да има човешки същества, които почнат и стрелките да отброяват 12-тия час, да се прегръщат с обич и да си пожелават здраве и щастие, да се поглеждат в очите с трепетно очакване и надежда. Даже да са изчезнали телевизорите, от които гърмят химни. Отдавна да са престанали да се излъчват новогодишни програми и всичко да е потънало в прах и пепел. Една обич и една надежда стигат, за да настъпи пак и пак нова година. И без тях не може. Затова от цялото си сърце и от целите сърца на целия ни екип ви ги пожелавам. Не съм официално авторизиран от ръководството, но и от целите сърца на всички в Българската национална телевизия ви ги пожелавам. Съвсем за накрая реших да оставя един култов, бих казал смело, епохален скетч на Татяна Лолова от новогодишна навалица 1989. Сигурно сте го гледали 100 пъти, но какво от това? Малко ли са нещата, които сме превърнали в безобразни ритуали, да не си струва всяка година? Поне на нова година да се усмихваме пред екрана на Българската национална телевизия със спомена за големите комици на България. От здраве и щастие да не се отървете! Честита нова 2024 година! Уважаеми зрители, извинявайте, че прекъсвам предаването, но току-що с мен се случи в телевизията нещо невероятно. Бях изгубила единствения лев, който си нося, и бях останала без всякаква надежда, че ще го намеря, когато изведнъж пред мен застана скромния, изплутен колектив на телевизията и каза, че ми е намерил лева и ми го върна. Аз съм толкова щастлива, аз съм просто потресена. 20 години работя в телевизията и мога да ви кажа, че телевизията не познава такова събитие. Това да може телевизията да направи своите зрители щастливи, не знам това дали не се дължи на новото ръководство, ама 20 години работи такова нещо, не знам. Може би в телевизията са започнали някакви нови процеси, аз не мога точно, понеже не съм театрален такъв телевизионен критик, нали, знаете, там има една колонка 7 дни и телевизионният критик ти казва какво трябва да ти е харесало, какво си видял, какво не е хубаво. Аз не мога така точно да го изразя. Изглежда, че тия процеси са такива, телевизията си е сменила в момента основната задача да убива времето на хората. Толкова смело ми се вижда това, да ето го казвам, че не знам и аз, въпреки че, нали, както доколкото знаем вече всички, окончателно е ликвидирано и премахнато шестото отделение на... Ама шестото, а па не ги знаем до шестото. Ох, не знам. Толкова смело ми се вижда, ама толкова съм щастлива в момента, че мисля, че просто ще бъда извинена. Този лев ми беше най-скъпото нещо, което имам. И колкото по-малко неща мога да си купя с него, толкова по-скъп ми става той. Този лев специално аз си го бях отделила за закупуване на жилище. Не знам, всички знаете, че у нас мечтата за закупуване на жилище не е лукс. За тази моя мечта аз всеки месец си отделям по един лев и си го внасям в Държавна спестовна каса, тая дето и срещу Народния театър, ако сте ходили. И мога да ви кажа даже вече колко лева съм си събрала, обаче ме е страх да не бъда подведена под наказателна отговорност, защото влоговете на гражданите в нас се пазят в тайна, нали? Това дето разправят, че някои имали милиони, това са слухове. Ма никой не може да знае колко имат някои.
Ох, и това дето го казах. И то ми се вижда много смело. Вече не знам тази гласност. Сега нали се разбра, че трябва да има гласност, ама човек не знае какво може да говори през гласността. Щото аз преди да дойде гласността, си имах едно кученце. И на него му казвах всичко. Ама да знаете, значи, какви очи имаше това животно. Просто те разбира, като му говориш. А не така, нали, на някой да говориш, той да не те разбира. Това те разбира, каквото му казваш. Вие няма за какво да се плашите. Знам, че е страшно, ама не се плашете. Ето на, вижте ме мен, например, сега. Аз съм щастлива. Защото мене ме направи щастлива скромния и сплутен колектив на телевизията. Но искам да използвам случая да се обърна към цялото население. Горе главата! Ние имаме още много скромни сплутени колективи. Те непрекъснато търсят и се ще намерят някога да ви направят и вас щастливи. Благодаря ви за вниманието и ви желая приятно прекарване.